този свят се срещат, вярно, доста усърдни и нископоклонни роби, които влюбени в дълги служба, отдават с магарешко покорство години, додето остареят и накрая им духнат потопашките. Към шик за всички тези предани слуги има и служители, които, облечени в старателност и вярност, обслужват господаря си, но всъщност си имат винаги едно ново за себе си. И щом се подплатят на добър час, това са хора с пипе и моя милост е от тях. Аз следвам своя цел, като го следвам. Не, драги, аз вече не съм това, което бях. Зачеваме ли я? Заченото. Да блъвнем славен разказ от своята отроба. Каквото хрумне ви, покорна вам. Яго, престана ли тъсобич, ще настъпи отново хаоса. Ти гледай, негодяй, да ми докажеш, че тя е кучка. Око да види, иначе за теб ще бъде по-добре да си роден бездомен пес, отколкото да срещнеш кипящия ми гняв. Ако каже се, че канеш нея и мъчиш мен, то към своето дело не ще добавиш нищо, с което да си заслужиш, а да по-добре. Мене ще ме учиш, ще го натикам аз него, Миша Дупка. Миша Дупка, мен? И още дрънкаш, негодяй! Бива! Аз пиян. Да бях приел подхвърлени, че щеше да бъде по-добре. Ела тук, мавре! От все сърце ти давам той, което ако не ти принадлежеше мече. До смърт от все сърце ти бих отказвал. А колкото до тебе, бисер мой, се радвам, че нямам други дъщери, защото след твоето бягство щях да ги държа в железни клетки. Ти казал си лъжа. Противна, долна, отблъскваща лъжа. Аз? Кървено жив съм. Жив съм. Разкайвам се. Ревност посяхва вас.